Идва ли нов човек в живота ви? Идва ли нов човек в живота ви? Това е общо четене. Няма как на всеки да резонира. Вземете си само това, което усещате, че е предназначено за вас. О, да, не само, че идва стремглаво, забързано, яростно, нетърпеливо. Възможно е да е по-малък от вас. Вселената казва, че вашето търпение е възнаградено с нов човек, който влиза в живота ви. Айде да го сложим този нов човек като сигнификатор, за да видим каква информация ще ни даде Таро за този нов човек, който дойде днес като нова енергия. Между другото е малко студен, сякаш сърцето му е вледенено от нещо. Сякаш този човек вече е бил нараняван. И Таро иска да ми каже, че може би вие взаимно ще се лекувате. Взаимно ще разтапяте. Виждате ли покрай, сега ще ви покажа покрай коня отстрани, тези замръзнали снежинки. Виждате ли как всичко около този човек е замръзнало? Може би взаимно ще разчупвате ледовете. Но ще има искра. Искрата ще я има. Я да видим. Стана ми интересен този човек. Вау! Само ще закрия тая карта, че има голота, но това в тази колода е императрицата. Определено тук говорим за възрастова разлика. Нещо. Възрастова разлика. Добре, какво друго да знаем за тази ситуация? Трансформация, катаклизъм ми идва, нещо се случва, нещо се преобръща в живота и на двама ви. Или, да, разбрах какво казват картите, или след трансформация, след преобръщане, след разруха, след катаклизъм, след като изгорите, виждате ли огъня тук в далечината, след като изгорите всички връзки с миналото, спрете да се съпротивлявате. Таро казва, не се съпротивлявайте, просто спрете.